Първо ден се завръща след рекламите и се пренасяме моментално в кулоарите на Народното събрание, където с нас в момента е депутатът от Има такъв народ Филип Станев. Здравейте! Здравейте, добро утро на вас, на вашите зрители, на всички, които ни гледат в момента. Господин Станев, преди малко разбрахме, че групата на ГЕРБ ще се отметне от вчерашните си решения за бюджета и все пак ще подкрепи исканите приходни мерки на Асен Василев. Важи ли същото и за вашата група? Аз само искам да ви кажа, че ние с вас и вашите зрители ставаме свидетели на поредния, бих го нарекал, безумен парламентарен ден, още от самото му стартиране днес в 9 часа сутринта. Започнаха онези сякаш отминали събития от края на миналата седмица в петък, когато управляващото мнозинство, тази така наречена сглобка между ГЕРБ, ДПС, Продължаваме промяната и Демократична България, започна отново да си играе с дневния ред на Народното събрание за седмицата и за конкретния ден. Започва да налага против правилника на Народното събрание своята воля. Знаете, този правилник на Народното събрание е закон. Някои казват, той е с тежест на закон. Не, той е закон. Това е документът, който регламентира как да функционира българският парламент. Цирковете в залата продължават с несъстоятелни аргументи. Наложи се даване на почивка, свикване на председателски съвет, на който чест прави на председателя на Народното събрание господин Росен Желязков, е изразил правилната позиция по отношение на дневния ред на това Народно събрание. Тази позиция обаче не е била приета, включително от неговата група. Както каза моя колега, използвайки малко по-цветист език в зала, господин Тошко Йорданов, председателят Росен Желязков е бил, така да се каже, наритан. Да използваме този също разговорен израз, набили са му канчето. И затова след тази почивка и след този председателски съвет заседанието продължи да води госпожа Росица Кирова, която от своя страна прави това, което иска така наречената сглобка от нея. А господин Желязков, който е дръзнал да изрази правилното си всъщност за случая, не и на юрист, и на професионалист, господин не присъства в залата, но да ви кажа за бюджета. Господин Станев, преразказвате ни пленарния ден, всеки може да го гледа на живо. Той е шокиращ, аз не ви го преразказвам, той е шокиращ този пленарен ден, защото... Задал ви въпрос за бюджета, моля ви, дайте да се придържаме към темите. Веднага ще ви отговоря и то съвсем кратко и съвсем детайлно. Този бюджет, който предстои да бъде прият от Народното събрание, е всичко друго, но не и правилния бюджет за Република България. И това го знаят всички. Знаят го включително и тези, които участват в тази така наречена сглобка. Управляващите на България. Защо? Тази странна коалиция. Защо? Защо му е на бюджет? Защото финансовият министър Асен Василев, неговият екип и въобще управляващото мнозинство, което изготвя този бюджет, подхождат към него фиксирани върху тази странна идея. На фикс идея, за това казвам странна, за този бюджетен дефицит от 3%, а всъщност не гледат детайлите и същинските вътре неща, които трябва да се случат в този бюджет, за да работи правилно държавата и нейните финанси. Има какво такъв трябва народ, да се има случи в този народ, бюджет? Има такъв народ, категорично заявиха 4 свои изключително важни приоритета, които ще предложим между първо и второ четене. Това ще се случи буквално сега съвсем скоро. Тези приоритети са изключително важни. Едното е свързано с ДДС, знаете. То беше намалено на 9% за някои сектори във връзка с тогавашната COVID-криза. COVID-криза отдавна няма. ДДС трябва да бъде такова, каквото е описано в българското данъчно законодателство. 20%. И никакви преференции и привилегии не бива да има за никой сектор на българската икономика, тъй като COVID-криза няма. Няма го естеството причинило намаляването на тази мярка. А това би донесло в приходната част на бюджета 152 милиона български лева. Тоест, това би донесло тези пари за българските граждани в този бюджет. Асен Василев, твърди... Нека да довърша за приоритетите, само добре, ще ви оставя да ми зададете и другия въпрос. Също така, много е важно отново да се отвори и то с сериозна сила тази дискусия, която тече от времената на референдума през 2016 година, субсидията, държавната субсидия на реален получен глас от партия да бъде 1 лев, а не 8 лева. Това пък са още ни 9 милиона в приходната част на бюджета. Разбира се, между първо и второ четене ще продължим да настояваме за отпускане на повече пари за българските читалища, знаете, хранилища на културата на българите от възраждането до днес и, разбира се, нещо изключително важно за здравето, оцеляването и демографската криза на нацията, а именно отпускането на повече средства в бюджета за така нареченото тази позната като инвитро процедура, това асистиране, което помага на българските семейства да имат деца, когато имат затруднения, дадени им от природата. Господин Станев, наистина ли ми казвате, че
Фокусирането върху 3% дефицит, което е критично важно за влизането на България в еврозоната, е по-малко важно от намаляването на субсидията на партиите. Не ви казвам това, вие го тълкувате така. Аз ви казвам нещо много по-важно. Тези 3% дефицит са на хартия. Господин Василев и неговия екип са се фиксирали върху тази цифра, върху фиксирало това число. Фиксирало се и БНБ, и цялата страна. Върху това число, но те, забележете, стремейки се към него, изцяло обръщат внимание и засягат приходната част на бюджета. За разходната част не се мисли. Това е непрофесионално, неаналитично мислене и това ще доведе до един изключително проблемен бюджет. Говори се отново за посягане на капиталовите разходи, които да компенсират, да речеме, това, че социалните плащания ще останат същите и че данъците няма да бъдат променени. Капиталовите разходи не са ли завишени, така или иначе, господин Станев? Ама не забравяйте, че капиталовите разходи имат конкретното си предназначение в бюджет. Въпросът е, може ли да се изхарчат? Вие знаете ли година, в която са се изхарчили всички капиталови разходи? Такава година дори да няма, тези средства са, нека да използваме тази дума, за конкретни цели, за инвестиране и реинвестиране на тези, които трябва да ги получат. Те не са направени за това да правят социални компенсации. Това не е социалистическа държава. Ние не можем да прехвърляме просто е така едни пари и да казваме има ги. Не, то реално ги няма тези пари. Просто ние ги взимаме от друго място, за което те са предназначени. Това е бюджет на хартия. Господин Асен Василев, си го представете като един барон Мюнхаузен, който си мисли, че хващайки се за косата, сам ще се изтегли от финансовото блато. Еми няма да стане. Добре, много ви благодаря. Филип Станев ни беше на гости от коларите на Народното събрание. Има такъв народ, има 4 искания за бюджета и няма да подкрепи приходните и разходните мерки на Асен Василев. Сега реклами.